Здравейте хора! И добре дошли в новото видео, в което както сте прочели. Връщаме поредицата, не изследваме планините. До сега скарахме горите, едни хора, които си правят на много добрите. Искате ли да ви кажем какво става? Не искат да знаят какво става. Само, че преди всичко, преди ми да е развалила най-хубавото, да ви кажем, че публикуването на миналото видео е 7 месеца. 7 месеца. 7 месеца по-късно, ето това видео, ще го видите в сряда на 13 от 9:30 на премиера, тъй като са минали, това е деня, в които ще са минали точно 7 месеца от публикуването на миналото видео. Сега сме в гората, на това място, което ви обещахме. Може ли да обърнем? Иначе добре, дано ни виждате супер. Ако искате да разберете как това е историята преди малко с тия две момчета колездачи, също така ще видите до края как катериме планината нагоре. Сега минаваме, нали, другите две, които не сте ги видяли. И също така ще ви разкажа за един дядо. Буквално Еми си мисли, че е в сън. Буквално. Ама не е в сън, защото правиме видео и вие ще видите. А сега да започваме. И хора, като минахме, нали, останалите ни пътечки, които не помня колко бяха. Въобще не сме добре подготвени иначе за гора. Имаме две шишета, които са почти празни. Един телефон, втори телефон, като аз имам 50%, не знам ти колко имаш. Не съм по-висока от него, просто съм по-нависоко. И също така... Така иначе... сме дънки, първо на което. Доста хора казват, че така се виждаме по-добре, отколкото така. Иначе по числото не знам как се виждаме. Така майче окей. Така ще се движим хора, тъй като тук няма други хора и в това видео ще чуете само думата хора. Как искате да ви наричам? И така, сега сме в... Така, хора, сега е време да чуете историята. Първо с дядото. Добре. Давай ти казваш с дядото, аз казвам с двете папета. Не израснали. Първо си вървяхме по Бачиново, съвсем нормално си вървяхме. Иначе се разхождахме, нали, за да дойдем тук, все пак има път. Не можеш да качиш колата точно ето тук. И имаше един дядо, чакай, че трябва да креща, да ближи камерата до мене. Не, така. И значи имаше един дядо, който ни пита първо ни каза честит 8 март, понеже това видео е снимано на 8 март. Точно. И ни каза, значи представете си, аз съм дядото, това е Боби. Честит 8 Дай от начало. Втори дубъл. Казвам здравей. Здравей, аз съм дедо, няма да казвам името, за да не споделям лична информация. Честит 8 март. Аз съм на 75 години. Живеел еди си къде, бил съм почнах да живея на еди колко съм, не знам нещо, говори съм роден съм еди си колко, дори не го чухме. Да. И накрая просто... И накрая, как се стоеше така го държеше и значи Боби се опитваше да вдигни малко, за да се види. Значи той Боби си държеше така ръката и го беше фанала така здраво и Боби се опита да си я махне ръката. И той дърпаше така здраво. И накрая го приближи към него и го гушна. Втори дубъл бях аз. И ми вика, здрасти, каза ми същото. И накрая аз не го чух нещо, той не ме чуваше или не знам, защото аз говорих много тихо, защото аз не обичам да говоря с непознати. Въпреки че аз този човек го познавам, понеже съм го виждала няколко пъти. И той просто така направи и се доближи до неговото ухо, се доближи до устата ми, уж да му говоря на ухото. И аз просто казах, аз си казвам, да, чао. Това ми бяха думите и просто се махнахме. И на мен бяха такива. Защото... Скери. Непознате. Сега другата моя история. Която, така, тръгваме, нали, да се катерим, за да почнем видеото. Добре, няма ги, защото тия съм им обърнал много, искам да им строша главите. Така, докъде бех? Да. И тръгваме да почнем видео и мина едно куче, така с червени очи. И майче имаше нещо червено около устата, не знам, така ми се виде. Така ми се привиде. И... То между другото може да
Добре, разказвай просто. Така. И то тръгваше към нас много бързо. Ние как си ходим? оплашихме. Да, и той като се доближаваше до нас, аз заставах като статуя и той ме подмина. После тръгна към Ейми. Аз направо бях като Боби. И тя е така леко тресе. Не съм треперила. Просто казах, така си държах чантата и просто така си я държах и казах. И сега така си седях, нали? И бях като Боби. 3 пъти Като го той я казах. подмина, не знам на къде отиде, не искам и да знам. Нагоре, не знам някъде. Какво ще прави куче тука? А ние Ще се бие с вълци. Да. И после там две момчета колездачи викат. Настрахте гащите. Така им Точно бяха това бяха думите. думите. Даже сега И крещат някакви Ние, насрани хлапета. т.е. Боби по-точно. Но аз щях да кажа нещо просто. Аз съм много отворен хора. Ако бяха момичета, щях да кажа нещо. обаче те ако са- бях момичета, нямаше да им каза нищо. Обаче Защото те са нямам право. момчета и аз в смисъл няма как аз да се карам с момчета. В смисъл, ако бяха момичета, окей, той нямаше да се кара, аз щях да се карам. Да, защото не мога срещу момичета да се занимавам, те са много отворени. Докато тия хлапета просто се защитаваха с обиди. Аз бях... Не бяха пети клас. Много ясно Викаха- казаха, че са пети клас, ама не бяха пети клас. Да, искаха да не се оплашим. Да. Казаха, че И са... Боби отиде при тях и беше като. Я пак повтори какво каза и то каза да си ме чул. Не знам, даже нищо не каза първоначално. Да. Плаши се. И Боби Защото аз бях ама такъв. кажи ми го в лицето, нали? Защото аз казах, бях такъв. Кажи какво каза при малко. Кажи. Защото аз бях чул какво каза. Само, че, нали, нямаше да каже естествено. Той да не е някой наркоманин. И общо взето А иначе са хора, пати карахме знаете ли с нас. къде сме? Ето тук при смолата, къде белехме миналия път, къде казахме, че 2 дни може да белим смола. Ето даже да видим дали още е тук смолата. Ето я смолата. Продължаваме ли да я белим? Ето ти я дръжката. Така, Допрях без искам смолата и смърди. значи Еми бягам от тебе. Не беше гонс. Така, докъде бях? Докъде бях бе? Че тя ми говореше за смолата. Ела да разровим смолата. Абе, разровай си я сама. Тук пише Т. Тимови. Тимови Търпошеви. Виждаш ли съм? Да. Супер. Ма не се вижда смолата. Не можеш ли просто да върнеш камерата? Естествено, че не. Добре, хора, не ми се занимава с тази смола. Ще живееш, докато разбереш. Така, много се извиняваме, че обещахме, че ще разровиме това там. Чакайте, само че много дълъг стик има. Ето това е там, не се вижда много, ми ще го закръгли, ще го покажа. Ето това е там. Много е там, обещахме, нали, че ще. Не може просто да отидем до там. Само да им покажем какво. Така, другото, което е. Така, тръгнахме и те казаха, много ви е страх от кучета. После и майче ти ли каза, че... Или аз казах, не, някой каза, не си спомням кой, че ще викат родителите си. Само тия да викат родителите си. Аз ти казах, сигурно ще викнат сега родителите си и децата. Да, те продължиха нагоре, ние също продължихме и те се връщат. И едно момче, аз бях над ъгъла на скалата и той е така минава. Аз даже не разбрах какво стана, майта блъсна ли? Да, сега ще ти покажа. Стой така. Нали ти тръгваш насам и аз минавам и така ме бутна. Наистина ли? Да. И викам, много си дебела. Ей, си И Боби му каза, за разлика от теб, аз живея като цар. Ти като живееш като роб. Еми да, но въпреки, че той ме бутна и аз можех да падна от скалата и да... Помериш смола. Ми от тебе, не от телефона, нито от мен. Нито от стика. Може би от стика. Да бе, това е добре до дървото. Ама ето и. Така. Хайде, хора, много сме на високо.
Колко нависоко? Ето тук. Показахме, че ще разровим. Но знаеме, вече знаем, че това не е нищо. Само една скала. Въпреки, че не прилича много на скала, е скала. Можем да го отроним. Според мен това е като карат колела. Да, рампа. Да, Защото виж как е. Фиу! именно. А и там ние като минахме имаше един път нещо такова. Да, според мен. Ама защо беше на ъгъла на планината? Продължаваме нагоре, миналия път спряхме тук. Тия дървета всички са с смола, между другото. Да забравих да ви кажа, ние, ако не сте разбрали, сме на Тази, която миналия път. гора номер 1, защото те са Миналия път. няколко гори. В момента сме в гора номер 1. Тази, която миналия път. Как искате да я кръстим? Мистериозната, защото тук има най-много мистерии. Или високата, защото е доста висока. Ама не сме изследвали другите догоре. Ако искате пък трета част, до която пък ще изследваме другите гори на високо, защото ние сега довършихме горите и стигнахме до това. Ма ние се катерихме само по пътя, който ти можеш да се качиш, отиваш си по бъчето и се качваш. Да, ама на някои отидохме и малко нагоре. Но малко, не много. Някои гори са по-високи. Например, гора номер 4. Така, хора, молете се, само не видим нещо, което ще ни застраши живота. Аз имам малко лошо предчувствие, но... Няма ли гледач тук? Да ни каже бъдещето, ако продължим напред. Гледач, знаеш ли какво е? Знам, Предсказва бъдещето. И да ни предскаже бъдещето, защото ние ще продължаваме доста нагоре. Ама не сме много високо, между другото. Нищо не показваш. Напротив, показах тебе. Показах как се доближих още до смола. Така. Ох, чакайте, че стъпих леко Не мирише на смола. Направо смърди на смола. Гледайте видеото за огън и вода. И това е на там Squid направихме Game. втора И това е на Squid Game. Да. Който майче е пета. Само, че тук беше много шантаво. Даже не знам дали ми ще го качи. Сега ще пусне музика. Беше кратката музикална пауза. И аз му викам, ти искаш да ме бутнеш от планината, и той вика, като си дебел, няма какво да направя, взел си целият път. И аз му казах, че ние минахме от един път, а те от друг. Ние минахме отгоре върху камък, а те минаха отгоре върху... А те минаха отдолу, под камък. Да. И точно той вика, че аз съм го боснал. Аз съм по-висок от него. Вижте колко сме нависоко. Да, ти като качи стига на най-високото му ниво, какво искаш да... Ето това е височина. Горкия ми стик. Горкият ти телефон. Хора, изморих се. Искате ли малко почивка за питник? Почивка за пикник? Въпреки че... О, как ме стреска. Въпреки че... Не съм те доприяла дори. Ще да я колко... Добре. Малка почивка за вода. Аз също съм жадна. Ще държиш ли да пия вода? Не. Ако беше моя стик, можеше да го поставим на земята обаче. Аз имам още един стик. Аз също имам стик. Така че имам общо 3 стика. В момента сме на, вижте, Обърни направо камерата. някакви скали. Искате ли да извикам? Ама не може да предизвикаме нещо. Да бе, ще викнеш тук мечка, спри. Това е мотор. Ох, окей, на мен ми се причува свиня. Дива свиня. Иначе може да е дива свиня. Фалшива тревога.
Не ли искаш почивка? Почивката ми много. Аз си Мале седна. хора. И тия после? Да, малко почивка. Да им разкажем още от историята, защото ние все сменяме темата. Това видео сигурно ще е дълго. Да, ще например. И тия, които не са на нищо, може да го гледате. Да. Ако има въобще хора от абонатите ни. Въпреки, че то ще е на премиера, а после ще го има като видео, нали? Да, така че си го гледайте. Маймуни ли има тук, бе? Не знам, ама има боболечка отзад на телефона ми, наистина. Къде, бе? Не знам къде отиде. Да не ти отиде в стика, не знам. Сигурна съм, че видях една черна боба. Сигурно си има това нещо. О, хора, аз там. Продължаваме ли нагоре или... Кой държи по-добре стика според вас? Като имате предвид условията, защото хич не е Лек. Да, стика не е лека. Хора, като катерим нагоре, ще видите частта по-прибързана и с музика. На нас може би това ще е 5 минутно, но на вас ще е около 1 минута и нещо музика. Драматична музика, която ще почне след 3, 2, 1. До тук беше песента. Ние продължаваме нагоре. Please don't stop the music, don't stop the music. О, пълък. Дай аз там. Хора, Боби нещо му става и само вика, идва някой диво животно и само едно и също си повтаря. Не, първоначално ми се чу дива свиня, а после там някое дърво мръдна. Али значи може да им до там. Или да продължим нагоре. Искам да ви покажа Отиваме само нагоре. нещо. Колко сме нависоко в момента. Иначе верно сме към височината на кръста. Ето така ще го обърна, за да виждате по-добре. Продължаваме ли? Да. Айде. Вижте. Айде. А вижте, леко слънцето се вижда. Красиво е доста. Имаме си хубави гори. Ето малко такава сценка. Добре, ама може ли малко вече по-тихо? Може ли вече малко по-тихо, защото отиваме много нависоко. Още малко, още не много малко. Сме към голичната част, където... И пак ли и те тръц. Чакайте само да видим територията. Искам да видим лисица, те не нападат. Аз съм виждала лисица. Но те не нападат, нали? Аз Да. казвам. Те бягат. Ще е много яко, ако хванем някое животно на кадър, ама има шанс да ни... Зависи какво е да е. Айде да мислим позитивно. Ще изминем още... Лисица няма да те нападне, само ти казвам. Знам, въпреки че имат остри ногти. Там виждам път. Това път ли е, бе? Не, да, не го. Изминем още около 15-20 минути, ако не стигнем до височината на кръста, защото майче още не сме насам. И може би тогава вече ще слезем, за да ви покажем кръста. Ако не, взимаме триона и почваме да режем дърветата, за да го видите още сега. А знаеш ли кой е триона? Ти си триона. Ще те бием в дърветата. Давай напред.
събрал шанса ми се развързали пръст. Защото, представяш ли си, нещо лисица да тръгне към нас, не да ни напада, нали, да бяга, и тя да се спъна от връзките и да падне върху нея. Тогава вече може да се удраска. Да. Може да ми пробуде съмто. Затова си Стига с тия глупости. Да, бе, аз мисля негативни глупости. Защо мисля негативно? Трябва да мисля позитивно. Много ми е топло. Аз ще се облегча по къс ръкав за малко. Си решаваш. На теб не ти ли е топло? Не. На мен никога ми е студено, никога ми е топло. Да. Когато съм виждала, да ми е студено. През зимата на минусови градуса му вика много е топло. Да. Да. Само пръстите винаги ми замръзват. Явно не знам. На мен ми е жега на пръстите ми студено. Тая чанта нищо не носи. И понякога на ушите. Съжалявам. Искахме да направим ефект, ама тя и ми провали всичка. Много беше смешно това. Той Боби с неговите ефекти беше като... Мяу. Искам да видим Елен. Тук може да се излагаме колкото искаме без никой да ни слуша. Животните ще ни слушат. Птички. Чакай бе, ще викнеш ли? Тихо бе. Тихо бе, ще викнеш жълтите бе. Представяш ли си да видим лисица и вълк да се цъмкат? Или някакви две животинчета. Мале, ако видим бебе животно, да знаеш, че наблизо има и голямата му форма. Да, знам. Защото никой не би оставил малкото. Иначе много бих искал да видим сърна. Не Елен, сърна, защото сърната не напада. А Елена с рогата напада доста. Особено лосовете, въпреки че вече много не съществуват. Кръста някъде виждаме ли го? Не може да го покажеш. Не, естествено, че не мога да го видя. Но иначе хора високо в момента, без шега. Мале, тук всякъде има слонова, или нещо може да се крие змия. Не мисля, че има змии. Естествено, че може да има. Не, имам предвид сега, не е толкова топло. Иначе супер, че не е толкова топло, иначе може да видим навсякъде комари и пчели. И аз си свърших водата. Има една глътка и сега ще изпия. Чакай, че телефонът ти ще падне. Поне е сънал, де. Готово. Така, оправихме си устройството. Иначе хора, ние сме 2 пъти по-високо от предишния път. Ще има да слизаме, а вие ще го видите толкова бързо после слизане. И ти ли го чувства? Сериозно беше сега този път. Като птичка. Или като катеричка. Ако видим малко мече, бягаме възможно най-бързо надолу. Защото може да викне майка си или майка му може да дебне някъде иначе. Да. Никога не се гали малкото, независимо на какво. Лисица, вълк. Куче. Да, бягате. Само еленчето може, въпреки че... Даже и тералеше лапсата. И сега направиш ли снима? Не, към мен се и снимам. Иначе катерица, ако види малко, ще е много яко, защото това вече не може да ни нападне. Трябва да знаете, като ходите някъде в горите, около вас какво има. Да знаете за животните, за растенията, за... Обикновено тук, в нашата област, вълци, мечки, лисици. Няма. Има. Не знам. Лисици могат да потвърдят, че има, но... Лисици има даже на нашата улица, на моята. Съм виждала по улицата да върви лисица. А куче? Куче? Не куче, вълк? Вълк не съм виждала. Мечка, те слизат, има шанс да слезнат на пътя. Чакам новина, където ще кажа мечка слезна на пътя, докато един човек кара. Мисля, че това се е случило около Рилския манастир. Иначе отиваме там другия път. Аз наскоро бях там. Ако се събереме това видео, това ще е невъзможно мисля. Ако събереме 30 лайка за един месец на това видео, ще отидем на Рилския манастир без шега. Защото може би излъгахме, че ще разровиме онова, но наистина ще идем на Рилския манастир, ще ходим некъде. Не се дава да се снима.
Значи връщам си думите назад, няма ходим никъде. Ще седим в наша област. Айде да съберем шишарки и пръчки. И да сме като тия. Хората по пещерите как мислиш, че да са се били? С пръчки и шишарки. Да. Ще направим остро копие и ще го забодим в някое животно. Айде пак музикална пауза. Имаше 1 секунда. Please don't stop the music. Къде е кръста, бе? Не мисля, че може да се види от тук. Естествено, че може. Майче на там. Иначе сега може да заобиколим оттам и да се върнем пак. Не, благодаря. Знам си стария път, там може да не излезем никъде. Чакайте, че малко накадърам. Дай ти дръж. Така. Тежи много, бе. И тежиш много. Тук има нещо като работник. Иначе колко нависоко ще се качваме? Ще нагоре. Вижте само, че. Ние сме изкачили 1/3. От там, къде миналия път бяхме. Ние ви казахме, че ще ходим нагоре. Хора, YouTube, спрете да ни банвате коментарите му. Хора, това ще това видео. Аз имам 13 години, стига ни банвате в коментарите. Хора, Аз наистина имам 13 години. това ще е от нас. Другия път ще се качим още по-нагоре. Дай тук да сложим нещо като знак, че сме стигнали до тук. Добре, пази се. Да я оставим паричка. Пази се. Защото видеото стана много дълго. Само това беше, тази част беше около половин час. А ние имаме 2 гори да изследваме. Които вече ги изследвахме, да. Аз много се обърках. Защото хора, ние направихме интрото и сега правим финала. И е доста объркващо. Чакай да видя нещо. Мога ли да остава тук като... Ето да я оставите на дърво. Да, много ще видим. Така, оставам паричка. Трябва просто да знаем къде я оставаме. Ти добре ли си? Да. 50 стинки. Ето. 50 стинки. И сега ще изключи камерата и ще се ги вземе. Не. Оставаме ето някъде да не се откраднат. Дръж камерата, Ти бе. ако ги скриеш, няма да ги видиш следващия. Ние миналия път може да знаем къде са. Освен ако някой не са ги взел или на помръдно място. Къде никога няма да се помръдне, Аз въпреки някой че... път ще дойде и ще ги взема. Знаеш ли, че някой път може тук, ако има мравки, да го вземат. Те. Да, знам. Да си похарчат нещо в магазина. Къде го оставаме? Е там! Не тук, бе! Въпреки, че се слива. Ето тук. Стига, бе, човек. Ето тук върху камъка. Ето така, никой няма да гледа. Ама леко казах, не е цяло да стърчи. Ела да ви покажа как да стърчи. Чакай, бе, аз ще пляскам. Чакай, че се закачих в едно дърво. Аз ще пляскам. Ела да помогнеш. Дай го тъпия стик. Ето хора, тук ги оставам. Помощ! Това ме впрасна по главата. Извинявай! Не ме боли, бе, не ме боли. Кажи ми, че не снимаше към тебе. Не. Ето тук оставяме парите. Заглавните. Не, и ако не вярвате, няма да ги пипаме. Ето ги Аз ще ги оставяме. взема, хора. Тук ги оставяме. Да, това ще ги взема. И миналия път, като почваме видео... казвам, че като почнем видео, направо ще ги видиме. Ще се ги вземе, нали, преди това ще сме почали. Да, това е от нас. Бъдете живи и здрави. Довиждане.